Здравейте! Днес ще говорим за плътност, интензивност и обем на тренировката. Всичко, каквото ви е нужно, за да направите една по-добра тренировка и да разберете цялата същност на тренировката. Ако искате да разберете повече, гледайте видеото. Плътност, обем и интензивност на тренировката. Тези три неща определят какъв тип тренировка ние ще имаме. Дали ще е за сила, дали ще е за хипертрофия или ще направим много плътна тренировка, така че да изтощим и да дигнем повече тонаж за по-кратко време. Всичко това ще го разгледаме в днешния клип и по този начин вие ще имате по-добра представа за това как да нагласите вашата тренировка и естествено малко теория, която просто да ви обогати. Ако искате още такива клипове или нещо по-различно, което да видите, можете да се абонирате долу за нашия канал. Директно започваме с първото, но не най-важно. Трите са от изключително значение и поне за мен няма по-важно. Интензивност на тренировката. Само като чуя, за съжаление, някои треньори, страхотна интензивна групова тренировка. Това почти няма как да се случи, освен ако не е някой кросфит треньор. Просто е невъзможно, защото интензивност значи, грубо казано, тежест. 100% интензивност значи нещо, което може да дигнем само един единствен път. Втори път не можем. Естествено, груповите занимания са скачане, аеробика, фитпъмп и някакви такива наименования, в които има много бройки, много повторения, много серии, от всичко по много. Това е високо обемна тренировка. След малко ще стигнем и до обема. Често нормалната фитнес тренировка варира от около 65 до 80-85% интензивност. Това значи между, да кажем, 15 и 6 повторения. По-нагоре вече, когато отиваме за 90% интензивност, тогава ще тренираме повече сила. По-ниската интензивност вече отиваме по аеробно движение. Тичане, скачане, спининг и тем подобни неща. Всяка интензивност е различна. Не може да кажем коя е най-добрата интензивност. Когато обаче става въпрос точно за фитнес насоченост, особено за начинаещи около 60-75% интензивност е прекрасно. Просто защото ще имат възможност за малко повече повторения, което ще им даде по-добра техника и по-дълго време да внимават върху това, което правят. Нашите тренировки пък в началото са с около 40-50% интензивност, като там изпълнението на упражненията е бавно, за да може да се фокусирате точно върху това, върху изпълнението. Ако вземете едни тежки гири, техниката заминава на кино и естествено, дори да е интензивно, вие ще направите повече вреди, отколкото полезни неща. Високата интензивност, да кажем 80-85%, дава други плюсове за напредналите спортисти. Да кажем, че може да направим 10 повторения с 80% интензивност. И с 60% интензивност може да направим 18 повторения. Достатъчен мускулен стимул ще имаме при 80%, ако дигнем само 8 пъти. Т.е. си оставим 2 в аванс. Не стигаме до мускулен отказ, се казва. За това може да направим още един клип. Ако искате, пишете в коментарите. А пък за тези 60% трябва да стигнем 17 или дори 18 повторение да направим, за да получи мускула същия този стимул за растеж. Тоест, с по-високи тежести може да си позволим да не се изцеждаме, за да накараме мускула да расте. А колкото по-малки са тежестите, толкова по-близко или до отказ трябва да стигнем, за да стимулираме мускула. Това е много важно, когато си систематизирате тренировката. Хубавото е, че при начинаещите, като начинаещите са между 6 месеца и година, каквито и да са тежестите, не е нужно да се стига до отказ, защото мускула просто е в пълен шок и всяко нещо за него е достатъчен стимул, така че той да расте. Затова ви съветвам да подходите с по-ниски тежести, малко повече повторения и внимание върху начина на изпълнение на упражненията. Грижете се за техниката, егото може да го оставите на входната врата. Мисля, че съм достатъчно подробен за интензивността. Пренасяме се към обема. Обема, както казах, кардиото е обемна работа.
много, много, много повторения. Обемът значи броят на сериите и броят на повторенията в една тренировка. Когато един час тичаш, без да спреш, това е обемно. Когато направиш 10 бързи спринта, това е интензивно. Това са двете неща. Затова и груповите занимания са високо обемни. Не звучи яко, както кажеш. Високо интензивна тренировка, но всъщност това е истината и трябва да се спазва. Да кажем, че имаме 3 серии от по 10 повторения. На, примерно за 8-10 упражнения. Това е високо обемна тренировка, което хубаво с прилични почивки от минута до 2 действа за хипертрофия. Когато обаче увеличим интензивността, т.е. тренираме повече за сила, трябва пък да намалим обема, защото ще доведем мускула до една умора. Т.е. тези трите неща, плътност, обем и интензивност, трябва да са в синхрон. Когато едно от тях превъзхожда, другите две трябва да са по-надолу. После за това как да ги подредим, ще говорим на края на клипа, затова гледайте до края. Обема е това. Просто серии, бройки. Колкото повече серии и бройки, толкова по-обемна става тренировка. Колкото по-малко, толкова по-малко обем. Идваме до плътността. Плътността на тренировката е колко почиваме в нея. Колкото по-голяма плътност има тренировката, толкова по-ефективна се води, не за всички цели. Тоест, ако имаме 30 секунди почивка между сериите и между упражненията, имаме висока плътност, което затруднява изпълнението на следващата серия. Нямаме достатъчно бързо възстановяване, за да може за 30 секунди да се справим. И така правим една умора. Всяка следваща серия сме все по-уморени, все по-уморени и по-бързо и по-ефективно се изтощаваме. Това често се прави в периодите, в които сваляме килограми, защото нямаме достатъчно сила и в този момент дигаме по-голям тонаж като килограми за по-кратко време. Това води до повече стрес, повече изгаряне на евентуално на мазнини и други различни неща, които се случват. Просто една промяна. Тук обаче много по-трудно може да работим, с висока плътност имам предвид, може да работим за сила. Даже невъзможно. Когато тренираме за сила, трябва да имаме висока интензивност и много ниска плътност. Почиваме 4, 5 до 10 минути може да стигне почивката, особено ако се залафим някой със залата, в залата. Иначе, след първата ни тежка серия, която направим и сме си починали, втората вече няма да има нищо общо. Ако направим 4 повторения на 100 кг и ги оставиме, след 30 секунди ще направим може би едно. А ако пък си починеме 4-5 минути, ще успеем 3, ако имаме късмет 4. И по този начин дигаме своята сила. Затова казвам, трябва да се играе с тези три неща. Те не са някаква константа. Та, плътността е почивката между сериите и между упражненията. Как да ги синхронизираме? Когато ние се опитваме да тренираме за сила. Те са сила, хипертрофия и тренировка за релеф. Всъщност няма тренировка за релеф. Те са храната, ей това нещо, движението, е за релеф. Но когато искаме с високо интензивна тренировка да направим, трябва обема да е малко по-малък и плътността също. Тоест, ако тренираме 90% интензивност, гониме малко по-малко серии и 3-4-5 минути почивка между сериите. Ако вече искаме да натиснем повече хипертрофия, намаляваме до между 70-80% интензивност. Много зависи от човека и от това как той се чувства. Вдигаме обема. Вместо да направим една-две серии, правим 3-4 серии и естествено плътността става повече. Вместо 5 минути да почиваме, почиваме 1,5-2, 2,5, зависи нали, базови или изолирани упражнения. Когато са изолирани, естествено почивката е по-малка, защото нямаме толкова изтощаване цялостно на организма. Макар че за нас няма изолирани упражнения, защото дори да правиш едно бицепсово сгъване, трябва да имаш контрол върху цялото си тяло. Но това в другите ни клипове може да го видите, затова пак ви казвам, алонирайте се. Всичко е игра. Ако прекалите с обема,
ще се преуморите. Ако прекалите с интензивността, пък може да се контузите. Ако се прекалите с плътността, може да се изтощите по-бързо, отколкото ви се иска. Затова, хора, не търсете точно определени граници. Това е нашия канал, затова го правим, за да може да ви образоваме. За да може вие сами да намерите кое точното е за вас, да експериментирате. Как да си подредите тренировката, ако все още сте начинаещи и не разбирате. Почнете от максимално нисък обем и не ниска плътност, около 50-60%, може и 70%. Зависи как се чувствате и колко добра ви е техниката в залата. Плътността я оставете колкото вие се чувствате добре. Така че да си отдъхнете, пулса да не ви гърми в главата, но да го усещате, че е там, че тренирате, а не че сте на кафе с приятели. И започнете от там. Направете по една серийка между всички упражнения. Харесайте си 6 упражнения и направете примерно по една серия. Вижте как се чувствате. Направете го това седмица, 2-3. След това дигнете, направете по 2 серии. Вижте как се чувствате. По-добре ли се чувствате? Изтощавате ли се достатъчно? Ако направите примерно една серия и после поскачате като зайчета и сте супер енергични, това значи, че обема не ви е достатъчен. Затова слагате 2 серийки. Обаче, ако стигнете, примерно, почнете от 5 серии и после не може да си вържете обувките, изтощени сте, не сте гладни, не искате нищо да правите, това значи, че прекалявате с обема. Затова личният съвет е, че когато почнете от малко, стимул пак ще има. Може да не е достатъчен, може да не е 100%, но пак ще има. Много по-добре, отколкото да направите като мен, като малък и да тренира по 2 часа и половина и да прави 6 упражнения за гърди и 6 упражнения за бицепс. Нищо хубаво не видях от цялото това нещо, освен супер много загуба на време. Затова по-малко обем, малко по-внимателно с интензивността, за да може егото да е там на вратата и малко по малко градите до там, че да усетите, че това е вашата зона. Да получавате максимални резултати, без да влизате в преумора. Дано ви е харесало. Ако да, ето тук горе ще има едно клипченце, в което може да гледате други интересни работи, а тук да видите формата на клек, защото не всичко е теория, трябва си и практика. До следващия път.